тия нашите гости. Нет, Изкарах ги в курорт. ничего. Но я думаю, что... Хубаво, че дойдохте да видите и нашата култура от времена от уни. Така, чрез културата се сприятеляваме и живеем в един мирен и спокоен свят. Да дава Господ. Харесаха ли ви чинарите? И как няма да ви харесат? Те са националният отбор, даже по-добри от националния отбор. В танки и здрави да са, хората ли си? В тяхната програма. Гледам да успявам. Нет, ну если получится, конечно, можно. Сейчас построю. Не, я не пойду точно. Пойдем-ка. Сейчас идем. Добрый день!